السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Asim bin Sabit беше последовател на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Неговия баща беше Сабит бин Кайс и майка Шамс бин Бану Амр. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на него и Абдулlah бин Джахаш на двама той прави събратия по битката Ухуд, когато неверниците веднъж нападнаха на мусулманите и мусулманите напреснаха тук на там. Тогава Асам беше твърд. Той прави на пророка саллаллаху бейт, че той ще даде своя живот. Той беше с близките последователи. Той беше от племе Ос. Той участва в битката Бадър. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в деня на Бадър, битката Бадър, пита на последователите, че когато вие ще станете след срещу неверниците, тогава как ще воювате? Тогава Асам отговори, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато някой народ ще дойде толкова близо, че нашите оръжия да пристигнат там, когато ние ще хвърлим нашите оръжия на тях, когато още приближава, тогава ще воюваме тях. Тогава той взе 3 камъни в своите ръце и 2 на другите ръце и каза, когато ще приближават, че нашите копия ще пристигнат до тях, тогава ще воюваме с копието. И когато копиите ще чупат, тогава ще сабия ще воюваме. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че това е начинът, с който да битката воюваме и който ще воюва, тогава той да воюва, както Асим каза сега. В това време тези оръжия, копия, сабия и другите оръжия бяха, с които воюваха. И това беше начина. И също използваха камъни, не като нашето време, че хвърляйки бомби на невинните хора да убиват на невинните деца и жени. Един немусулманин написал книга, разказвайки битките на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза,
че вие на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на него обвинявате, че той прави войни, но в неговите войни умираха няколко стотици или 1000 хора. Но вие, които казвате, че вие сте имате цивилизация и вие само в една битка, в втора световна битка, вие бихте повече от 70 милиони хора. В бяха повече невинни хора. Но с уяс може да кажем, че сега мусулманите те вземат помощ от тях и един мусулман убива на другия мусулманин, че не чакат, че когато врагове да приближават с него да воюват, те сами да нападат и убиват на невинните хора. В една традиция пише, че Хазрат Али разиаллаху та'ала анху в битката Ухуд той се върна със своята сабия, която беше чупена. Хазрат Али каза на Фатима, че пази тази сабия, че днес използвах тази сабия много пъти. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, когато той слушал, че ако ти си воювал с много добър начин, тогава Сахел бин Хунайф, Абу Дуджана и Асам бин Сабит и Харис бин Салма, те също воюваха с сабите си с много добър начин. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в пленниците на битката Бадър, Абу Дарда, Амр бин Дарда, който беше поет, свободи на него, защото той каза, че е пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Аз имам 5 дъщери и няма друг някой да пази на тях. Това свободите на мен. Това по името на Бога, това пророк се свободи на него. Това той каза, че аз обещавам на вас, че няма да воювам с вас и няма да помагам на някой друг срещу вас. Тогава пророк го изпрати обратно. И без пари той свободи на него. Когато курешите излязоха към Ухуд, Сафван бин Умайя дойде и каза, че ти да излизай с нас. Той каза, аз правих обещание с пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че няма да воювам с вас и нито ще помагам на някой друг. Той прави тази добрина с мен и той не върши тази добрина с някой друг. Такава добрина. Тогава Сафван каза, че ако той ще бъде убит, тогава неговите дъщери ще бъдат негови. Ако ще бъде жив, тогава ще даде много пари на него. Той дал алчността на него да не престъснявай. Ако ще бъде убит в битката, тогава аз ще пазя твоите дъщери като своите дъщери. Ако ще бъдеш жив, тогава много пари ще ти дам. Тогава той излиза на арабите да събира, а не само той да сами да събира. Той на другите народи той е събрал срещу мусулманите и също излязъл той с курешите за битката Бадър и пак втори път той беше пленник и няма друг човек, който беше пленник. Тогава той каза, когато хванаха и пита, че ти си обещал, той каза, че е пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Аз излязох без своето мислене, че аз имам дъщери и да върша добрини с мен. Преди път вие свободихте на мен, вършейки добрина с мен. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че къде отиде твоето обещание, което ти си обещал с мен. Сега няма да стане така. В името на Бога,
ти няма да може да казваш, че аз два пъти измамих на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, наузбилла. В друга традиция пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, наистина един вярващ не хвърли своята някой да му даде вреда от два пъти от един начин. Тогава той каза на Асим, че убивай на него. Тогава аз съм напредна и той убива на него. След това толкова жестоко, толкова вършейки това, не пазейки своето обещание, когато има наказание, пак хората, които искат да обвиняват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че наузбилла мин залик, той върши жестоки. Вилдер, който е хорен политик, той много напада на съществото на пророка, но в този свет, в своята държава, да показват такава, където има прощаване, такъв пример, тогава ще казваме, че те напътстват към тези добрини, но те не могат да представят тези примери. Ваке Режи и случая Режа и за Тасъм, Хазмир за Башир Масайд в своята книга Сират Хатмун Набиин каза, че в живота на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в 4 хиджри той приготви 10 последователи и той прави глава на Асим бин Сабит и дал заповед, че отивайки до Мека, да знаете положението на курешите и да дадете докарат преди да излиза тази партия, че някои хората от Азар и Кара племена, те дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че нашите много хора искат да приемат исляма, изпратете с някои хора, които да ни правят мусулмани и да ни учат исляма. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, знаейки тяхното желание, той пророк саллаллаху алейхи ва саллям се радва и същата група, който беше да изпрати към Мека, и това изпрати с тях. Но наистина, както след това тези хора лъжиха и Бану Лахян с неговите приятели, те дойдоха в Медина, който за Суфиян бин Халид, който беше тяхната глава, беше убит, да вземат отмъщението за него, че така да мусулмани да хванат и да убиват на тях. Абу Лайян за тази работа, Азали Кара, той изпрати като награда много камили. Когато Азали Кара тези лоши хора в Мека и Медина, те изпратиха новина на Бану Лайян, че идват мусулманите с нас, елате и да убивайте на тях. Тогава 200 хора от кабила племе Абу Лайян бяха 100 хора, които имаха хубаво оръжие. Те мястото Режи, те нападнаха на тях 10 мусулмани и те как могат да воюват с 200 хора. Но мусулманите не хвърлиха своите оръжия. Те накачиха на голямо високо място и приготвиха себе за битка. И неверниците пак измамиха с тях, че елате при нас долу, ние обещаваме на вас, че няма да ви убиваме. Аз им каза, че не вярваме в вашите обещания. Ние няма да слизаме долу. Тогава той, вдигайки главата към небето, каза, че о Бог, ти знаеш нашето положение. Обещай на своя пророк за нашето положение. И аз съм и негови приятели така воюваха с тях и воювайки всичките станаха мъченици. Той също пише, в същото тази случка има тази традиция, когато тази новина пристигна до Курешите, че тези хора, които бяха мъченици, от тях беше Асим бин Сабит. Асим бин Сабит е убил на много голямата глава на Курешите,
те изпратиха много особени хора към Бану Рази и каза, че главата на Асим или на някоя другата част вземете от тялото на Асим и те да имат спокойствие и те да имат спокойствие за това отмъщение. В другата традиция пише, онзи човек, на когото Асим убил, неговата майка Халафа бин Саад каза това, че тя ще пие в главата на убит алкохол, онзи човек, който убиват неговия син. Но когато те пристигнаха до тези мъченици, там бяха печелите и те хора много пъти опитваха, че тези печели да премахнат оттам, но най-накрая те се върнаха с празни ръце и след това дойде много силен дъжд и тялото на Асам дойде на друго място. Асим, когато стана мусулманин, той обещал, че след това той ще пази себе си от всичките и тези неща, които ще прави равни с Бога. Аз Умар, когато знае, че той стана мъченик и той знае тази случка, той каза, че Бог как дава внимание на чувствата на своите хора. След смъртта той изпълни обещанието на Асим и пази неговото тяло от неверниците. Той разила таланху, нека Бог да доволен от него. Хамид Дабър наречат, че на когото Бог е пазил с пчелите. След смъртта Бог е пазил на него с пчели. Аз съм и неговите приятели, когато станаха мъченици. Пророк саллаллаху в молитвата Фаджр, той е с Рейб, Забан и Бурулахян, той хвърли проклятието на Бога срещу тях. Аз съм срещу неверниците, хвърляше оръжие и същото пееше тази мама. Че смъртта ще дойде и няма да има живот. Бог, който решава за човека, това ще избъдва. И този човек трябва да приеме заповеда на Бога, когато свърши и оръжията, тогава той воюва с копието и след това той воюва с сабия, така той стана мъченик. Други последовател, на който ще разказвам, Хазрат Сахил бин Хунайф Ансари беше. Хунайф бин Вахб беше неговия баща. Майка Хинд бинт Рафи беше майка. От майката той имаше двама братия, Абдулла и Номан. В техните деца Асад, Усман и Саад бяха синове. И Саад, неговите деца живееха в Медина и Багдад. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в него и Али той ги прави събратия. Той в битката Бадър участва в всичките битки с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Сахил бин Хунайф беше много велик последовател, но той беше беден. Ибн Уяйна има традиция от него, че Хазрат Сахил каза, аз слушах на Зухри, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в парите на Бану Назир, имуществото на Бану Назир, Абу Яна каза, аз слушах на Зухри, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям от парите на Бану Назир, Хазрат Сахил бин Сахил и Хазрат Абу Яна не дал парите на двама, защото те бяха бедни. Ибн Исхак каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям
когато преселил в Медина, остали 3 дни и нощи, той живел в Мека и превърнал тези пари, които пророк саллаллаху алейхи дал да върне на хора, той ги дал. Тогава Али той пристигна до пророка саллаллаху алейхи васалам. Хазрат Калсум бин Хизам, те останаха пред него. По пътя той също остана в мястото Куба. Той каза, че в Куба беше една мусулманска жена, тя нямаше мъж. В нощта един човек каза на неговата, идва в нейната врата, тя излиза навънка. Този човек дава нещо на нея и тя взема. Той разетра каза, че аз имах съмнение. Аз каза на тази жена, че слуга на Бога, кой е този човек, който всяка нощ идва и когато излезеш, той дава нещо на теб. Аз не знам, че какво той дава на теб. Ти си една мусулманска жена, ти нямаш мъж. Затова през нощта да излезеш от къщата и да говориш на някой друг човек. Тя каза, той е Сухел бин Ханеф, той знае, че аз съм сама и нямам друг човек. Когато през вечерта той от своите роднини и взема плодове и на мен дава, че аз да ги гаря. Аз Али до смъртта на Сал разказваше тази случка, че той е дал това възможността, че техните идоли тя изгаряше. Сал бин беше в тези последователи, които в битката Охот бяха много твърди. В този ден той на смъртта прави бейт на пророка саллаллаху алейхи васалам. Той разилата анху, той стоеше пред пророка саллаллаху алейхи васалам, когато враговете нападнаха на пророка и мусулманите тук отидоха тук на там и той хвърли оръжие от пророк, пазейки на пророка саллаллаху алейхи васалам. Тогава пророк саллаллаху алейхи васалам дайте оръжие на Сахла, защото той хвърли това оръжие с много добър начин. Казват, че Азул беше един много човек, който хвърляше копие. Когато хвърляше копие, пристигаше там, където другите копия не пристигнаха. В дените на Мунази, пророк саллаллаху алейхи васалам приготвяха една платка и той хвърли копие, който пристигна до това платка. Това пророк саллаллаху алейхи васалам заповедна, че платката премахна тук и промениха мястото. След това Али отиде. Азул излизаше да убива на някой мусулманин. То същия човек, това Али, имайки възможността убива на него. И представи неговата глава пред пророка саллаллаху алейхи васалам. С него хора, които бяха, те отидоха там и това пророк саллаллаху алейхи васалам. И пророк саллаллаху алейхи васалам прати 10 човека с него. Отивайки след тях, те убиваха на същите хора, защото те приготвяха да воюват с пророка. И тази група, които са Али разетра, Абу Дуджана и Азаса бин Хунайф, също бяха с него. Нямаше ден, когато имаше спокойствие за мусулманите. Всеки момент враговете нападнаха. Ако той беше убит, и трябваше да стане така. Пророк саллаллаху алейхи васалам след битката Хайбар, победата на Хайбар, отиде към долината Кура, когато войската на пророк саллаллаху алейхи васалам пристигна в долината Кура. Тогава евреите бяха готови да воюват. Значи те посрещнаха на мусулманите, те хвърлиха оръжие
един меден слуга на пророка саллаллаху той един ти дойде да той така стана мъченик. Пророк саллаллаху веднага каза пригответе за битката и той дал знаме на Сахал бин Убада и една на Абаб и другия Сахал бин Хунайф той дал знамето и третото на Абад бин Бишил той даде в тази битка. Селото място мусулманите победиха и тук много имущества мусулманите се събираха. Пророк саллаллаху остана така 4 дни и той даде парите на последователите и земя и градините той даде на евреите. Въпреки че той победи всички, но той дал тези неща на обратно на евреите. Но прави един гувернер. Това е добрина. Един много хубав пример за добрините с враговете, че един такс той взел, като беше традиция в това време. Ако пророк щеше да вземе градини и земя, това беше позволено, но пророк саллаллаху върши добрина с тях. Хазрат Мирза Бешир Муса пише, когато Сирия победиха, в своята книга той пише, книгата Живота на пророка, Сират Хатамун Набиин, когато победиха Сирия и християните дойдоха под мусулманите. Един ден, когато пророк саллаллаху неговите последователи, Сахал бин Хунайф и Кайс бин Саад седнаха в Кадсия. Там премина едно джаназе и гледайки този джаназе двама станаха и един мусулманин, който не беше при пророка саллаллаху той не знаеше тези морали, които ислам учи на мусулманите. Той се чуди и очудвайки каза на Сахал и Кайс, че това е джаназето на един християнин. Те отговориха, да, ние знаем, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше, това беше начинът на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че гледайки джаназе на не мусулманите, той винаги с уважение ставаше, че Бог им е създал. Това е начин за уважение на човечеството и така да премахнат омраза между религиите, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям основил тази основа и последователите постъпиха този пример. Един последовател каза, че ние бяхме Сафин, Саал бин Кайс стана, каза, о хора, да мислите, че ние сме слаби, защото в Худайбия ние бяхме с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Ако имаше за война, щяхме да воюваме. Хазрат Умар бин Хатаб дойде и каза, в случката Худайбия каза, о пророка, дали да не сме на истината и неверниците са на лъжливия път? Пророкът саллаллаху алейхи ва саллям каза, да. Той каза, че нашите мъченици са в рая и техните убити хора са във ада. Пророкът отговори, че да. Тогава Умар каза, защо имаме това унижение на религията? Че ние трябва да воюваме с тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о синът на Хитаб, аз съм пророка на Бога и Бог няма да изостави на мен. Тогава Умар разияллаху анху отиде при Абу Бакр разияллаху анху и същото каза на него, което той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Бакр отговори, той е пророка на Бога и Бог няма да изостави на него. В Бухари пише, че сура Фата беше открит и пророк саллаллаху алейхи ва саллям и той е чел до края на размързата. Тогава Умар каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че дали това е победа? Той каза да. За тълкуване Сайид Валиулlah Шах пише, че Сафин между Ирак и Сирия едно място, като Али и Мавия воюваха и когато хората на Мавия знаеха, че те ще имат унижение, те пристигнаха, взема Корана в своята ръца
че да тогава битката свърши. Али каза, че няма да взима повече. Някои обвиняваха. Сахал беше от Али. Сахал бин Хунайф каза на тях: да не мислите каквото вие мислите, че е добре, защото в случката Худайбия Умар не имаше правилното мислене, но след това Бог показал, че твърдостта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше, той получил беркет и Бог му пазил от всичките неспокойствия. След това той каза, че хората, които казват, че това е унижение, Бог е превърнал това същото нещо в победа. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям във всичките неща той изпълни своите обещания. Но тук беше измама. Няма този резултат. Но вярващ винаги да мисли добро и тези обещания, които са по името на Бога, трябва да правим. Това е един начин за вярващите. Но втори път да няма да имате измамане. Там Бог каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, разказвайки, Сахал каза, че ако има договор, че ще свърши битката, тогава, гледайки случката от Худайбия, ние да правим самирение. Сахал бин каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, казвайки на мен, каза, че отивай към Мека като моя посланик, дай на тях моя салам, поздрав, и казвай, че пророк дава 3 заповеди на вас. Да не кълнете се по името на бащите си и дядовците си, когато седнете, отивате когато на тоалетна, да не седнете на лице към кибла. Трето съвет беше, че да не измиете тялото си, чистите тялото си с мръсотия и с коклите, защото има инфекция. В нашето време има вода и тишу има, но в това време използваха хората различните неща, на които пророк съвсем забрани. Както преди ви казах, Хазрат Али, той каза, че днес моята сабия показва много добър, с много добър начин. Аз съм Сабит и Сахал бин Хунайф, за тях пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза същото, че техните саби също показаха много хубави неща. Когато Али разилата анху, той прави бейт, хора правиха на неговия бейт, тогава с него, когато правиха бейт на Али разилата, и същия за Сахал беше с него. Когато Али излиза за Бесра, той направи на него глава в Медина. Той участва с него в битката с Фин. Али дава на него Бладе Фарес, но хората изгониха на него и Заяд отиде сред него и дадоха текста на него. Те не дадоха текста на него, че той върши някаква грешка. Има различните чувства на човека. Всеки човек има различните добрини атрибути. И Абу Зияд, той беше добър глава на хората на Фарс и той взел такса от тях. Сахал бин Хунайф почина и когато се върнаха от битката Сафин 38 хиджри, Али води негово джаназе. Хазрат Хашам Анас каза, когато Сахал бин Хунайф почина, Али разилата анху излиза да се моли за негово джаназе. Али каза 6 пъти такбират. Хората не харесваха това. Али каза на хората,
Сахал от тези хора, които воюваха битка Бадър, него джаназа, който пристигна място Джабана, каза бин Кааб със приятели пристигнаха с нас. Той каза на Хазали, че о Амирул Муминин, не участвахме в джаназе. Хазали позволи на тях да молят джаназе намаз и те така пак се молиха джаназе намаз на Сахал. Третия последовател, за който Хазрат Джабан бин Сахар бин Умайя, той беше неговия баща. Хазрат Джабар, 70 ансар, той участва в втория Бейт Уқба. Пророк Сарасаран, Хазрат Джабар и Махтад бин, той прави на двама събратия битката Бадър. Той беше 32 годишен. Пророк Сарасаран Харес, който знае, изпрати на него да знае колко продове има. Той в 30 хиджри почина по времето на Усман. Когато той почина, той беше 69 годишен. Джабар, битката Бадър, Ухуд, Хандак, във всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Джабар бин Сахар разилата рану каза, той разказва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, когато той отиваше към Мека, че кой ще отиде в мястото Сая и знаеки място да събира вода там. Аз каза, че това беше това същото място, където пророк изпрати на нас. Той каза, че Джабар каза, аз станах и каза, че аз ще върша тази работа. Пророк също отивай. Сая там, къде днес прави поправи и пълни с вода. И аз заспах там. И никой не събуди на мен. Този човек, че неговата камила, той пристигна при мен. И той спираше да отиде към пари. И камилата отиваше към вода. Този човек каза, че о човек, че пристигай до там водата. Аз гледах, че това е пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че да. Той каза, след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати своята камила и той седна с камила си и каза, да вземе и нещо. Аз отидох с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави вузу. Аз също правих вузу. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана за молитва. Аз станах на лявата. Най-първото работа пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави вузу и той стана да прави нафил намаз. Той стана наляво. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям вземе моята ръка, прави на мен на дясната си ръка страна, че той мисли, че аз също да се моля за нафил намаз за пророка. Той стана на лявата страна, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям вземе неговата ръка, прави на двама дясна. Когато има молитвата, един човек трябва да стане на дясната ръка. Така се молихме заедно. Ние се молихме, че другите хора също пристигнаха. Битката Бадър, пророк саллаллаху алейхи ва саллям моли, че Бог, Нуфал бин Хуайлид, кой беше глава на Курайшите от Мека, че срещу него да стане помага на Джабар, вземе на него като пленник. Атали дойде пари и убива на него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям пита, че някой знае за Нуфал. Атали каза, аз убих на него. Тогава се моли, че хвалата принадлежи на Бога, който приел моята молитва. Той беше много голям, строг враг на и пророка саллаллаху иска помощ от Бога срещу него. В една традиция пише, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям пришел в Медина, всеки желаеше
че пророк Сарасан да остане при него. Има много традиции, но пророк Сарасан каза, където моята камила ще седне, там ще остана. Когато камила върви в улиците на Медина, всеки човек каза на пророк Сарасан, че нашия пророк Сарасан, елате при нас и живеете при нас, но той отговореше, че оставете на камила. Бог е дал заповед на камила, където стияш, Бог ще заповед там седне. И където е вратата на джамията Нави, и там седна тази камила. Когато камилата седна, тогава Бог даде откровение на пророка. Той беше на камила, пак стана и пророк Сарасан остави камила, пак на същото място седна и остави своята глава на земята. Хазрат Джабар бин Сахар със желание, че Пророк той искаше камила да става, то не да става. Пророк Сарасан слиза и каза, че иншалла тук ще живеем. Той рецитира този стих. Че моя Бог, че да седем на това място, което е много има бъркат, и ти си, който даваш това място. След това пророк Сарасан каза, че кой е най-близо. Аз Абу Сарик, че това е моята къща, това е вратата, моята врата. И ние останахме вашите нещата в къща. Каза, че приготвяте където имам почивам. Той отиде и той приготви мястото пророк да почива. Шас бин Кес беше един стар човек и много строг неверник беше. Много строг враг беше на мусулманите. Той преминава в една група на мусулманите, които говориха, когато гледа, които обичат един на друг, имат братство помежду си, те седнаха и усмихват и с обич говорят, които влизайки в исляма те имаха. Преди тези хора бяха врагове, но оставайки мусулмани, сега те имаха братство и обич, имаха помежду си, че това той се ядосва, гледайки, когато те мусулмани, Бог събира техните сърца. Шас бин Кес каза, че глава на Бану Кайла седи тук, докато техните глави са, те няма да има спокойствие. Как може, че тези врагове да станат приятели и в обичта един млад еврей, който беше тръгнал, той каза на него, отивайки до тях, да седне при тях и битката Боаз и да говорят за други. И да тези поеми, които те разказаха срещу един на друг, да рецитира същите племена. Така той прави. Една племе, когато те той няколко чете поеми и това беше същото врагове, както те преди бяха да станат мусулмани. Слушаха тези поеми, те се ядосваха. Другия племе каза, че нашия поет така каза. Те също рецитираха. Първото племе каза, че нашия поет така рецитира. И всичките те седнаха беше в помежду си, но тази измама те се караха помежду си и се гордееха за своите неща. Хазрат Осман Кези, Джабар бин Сахар, те помежду караха. Един каза на другия, че ако искаш, че сега да правим битка. Толкова те говориха
и те мястото познаха. И както преди тази новина пристигна до пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той отиде при Оси Хизрач с него. Другите последователи, които приселиха, той каза, че групата на мусулмани да се боите от Бога, да се боите от Бога. Дали вие също вършите, както не бяхте мусулмани, и аз съм между вас, и Бог ни напътствал към исляма, и с това ви дава уважение и прощава на вас вашите грехове и ви пази от неверниците, и той ви брави събратия. Дали вие се върнете към неверниците, последователи, това беше измама с тях от дявола. Това те хвърлиха своите оръжия и плачиха. И Оси Хизрач те прегърнаха един на друг и плачиха и казаха, че ние ще винаги починаваме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И Шаас бин Кайс, който изгари огъня, Бог изгаси този огън. Този стих също беше открит. Кажи на тях, че хората на книга, защо отказвате от стиховете на Бога, и Бог е свидетел за това, което вие вършите. Кажи, че хората на книгата, защо спирате на хора, че да измамете на тези хора, и вие имате истината, и Бог знае това, което вие вършите. Хазрат бин Кази, Джабар бин Сахар и техните приятели, които слушайки думите на Шаас, те искаха да воюват помежду си. Той стих дойде, заповед дойде. О хора, които вие вярвате, онези хора, на които дадена беше книга, ако се починявате на тях, тогава те ще ви върнат в неверието. И вие как може да станете неверниците, че вие слушате стиховете на Бога и пророк е между вас, който ще хване на Бога с твърдостта, Бог ще напътства на него към правия път. Че това беше положението на тези последователи, че дявол измамиха, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, че защо се върнете към неверието. Веднага те се срамуваха и правиха самирени помежду си и показаха братство помежду си. Те бяха тези техните примери. Тези хора, които за малки неща и показват своята гордост, това е много голям пример за тях. Че ако те за онези хора, които воюваха помежду си, станаха събратия, сега, които се рецитират на калма и хора, които са един от един джамат, защо не изоставят своята гордост? Таки много неща идват своята гордост, имате се карат от много месеци. Някои младите пишат за карането на нашите семейства, новите деца, които правят да имат сватби, задите големите, те не могат да се женят. И хората трябва да имат разум, че Бог, който дал учение за събратия, той ни правил и за да станем единни, да прави един народ. Ние трябва да станем един народ, а да не се върнем към гордостта си. Нека Бог да даде разум на всичките. Една традиция пише, когато Умар изгони на евреите от Хайбър и вземайки от тях Джабар бин Сахар и Заид бин Сава също беше, отиде към Хайбър. Тези двама, те отидоха да знаят колко плодове има на градините, и тези хора, те дадоха част на всичките,
Вади Прем Коран, той е дал част на другите последователите. Една част той е също дал на Джабар бин Сахар. Тези нека Бог да уличава мястото на тези последователите в рая. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.